Добре дошли в канала на Bulgarian Tutorials, на българските урочета. Сега ще ви покажа как да си направите и вие ето такова уникално лого на вашия канал в YouTube. Така, без никаква програма и без нищо супер трудно, даже нищо не е трудно. Стига само да знае човек как да го направи. Така, за тази цел ще ви трябва любим цвят, т.е. фона на логото, което искате. Аз съм избрала сив цвят. Така, пишете в Google Grey или любимия си цвят, Pink, Red, зелено, бендяно, така нататък. И ще видите на изображение, аз този път не искам да използвам този цвят, и ще видите на изображение Images, различни варианти в цвета, който харесвате. Аз ще избера този път, аз ще си избера ето този цвят, след което си го изтегляте на десктопа, драг и дроп, готово. Ето го тук. Така, следващото нещо е да влезнете ето в този в този сайт, тази страничка. Линка ще бъде оставен долу в описанието на видеото. Така че, след като го отворите този сайт, можете тук да си създавате различни лога с различен вид надпис. Аз ще избера ето този, Skate. След което в текст трябва да напишете името на вашия канал, примерно. BG урочета, примерно. След което тук може да променяте на цветове, може да промените цветовете. Аз този синия го харесвам, само отвънка много не ми допада. Да видим по-различен цвят или не, малко по-тъмен го искам всъщност, черен. Да, ето така повече ми харесва. Okay. Така, след което е много важно, дори да не промените нито един от цветовете на логото, на бекграунд да остане транспарант, прозрачен. Т.е. когато цъкнете върху транспарант, да се появят ето тези малки сиви квадратчета. Това е много важно, за да нямате никакъв фон, а само буквите да се запазват. След което кликаме на Create Logo. Create Logo, намалявате си размера на прозореца и само довлачвате. Защо не ми го довлачва? Да, т.е. избързах. Така. Значи предишната стъпка беше Create Logo. Добре, Background, Transparent. Всичко ми върна. Create Logo. Остана. Добре. Create Logo. След това, за да не плащаме, трябва да цъкнете Personal Use. Минимизирате си прозорчето и го дръпвате. Картинката дръпвате на десктоп. Ето я. Така. Следващия линк, който ще бъде оставен в дескрипцията на видеото, в описанието на видеото е PicMonkey. Когато отворите сайта, кликате на Edit и избирате вашия любим цвят, който преди малко свалихте от Google. Аз свалих ето този. Кликаме Open. След което отиваме на Crop. И тук трябва да изберем следната опция, която е предпоследно место. Пише 2560 на 1600 HDTV. Избираме я. И кликаме Apply. И ето тя изрязва. След което отиваме на пеперутката или Overlays, за да можем да добавим нашия надпис, нашето лого. И кликаме Your Own. И отиваме на текста, който преди малко написахме. Ето го. Според мен не би трябвало да променяте нищо от това, което само ще ви достави. Аз всичко ще запазя така както е. След което кликаме тук горе на Save.
и Save to my computer. Пишем лого YouTube и кликаме Save за памети. И би трябвало да е готово. След което отивате си в страничката на YouTube канала ви, кликате на моливчето, променете Channel Art и избираме Upload Photos, избиране на снимка, качване на снимка, Select a Photo и беше лого YouTube. Избираме я, Open, изчакваме няколко секунди и сега ще ни покаже как това лого ще изглежда на десктоп, на TV или на мобилен телефон. Ако не ви харесва как се показва, как е разположено, може да цъкнете на Adjust Crop или там да регулирате къде да се намира. Така искам да е малко по-в този ъгъл и кликаме Select. Изчакваме и сега тук трябва да се промени. И ето го. Може би е добре да го направите, може би трябваше да го направя по-голям размер, но това е идеята. Това са двата сайта, които ще трябва да използвате, за да го направите. И за колко минути може всичко това нещо да се го направите. Довиждане, до следващия път. Чао!